Здравейте! Днес сте с Niki Games и BG Master и днес ще ви показваме как да намерите няколко тайни коли, не знам колко точно са. BG Master, спри да покажеш къде е на картата първата кола. Отбележи, извинете, че мръдна там до небостъргача. И ще спрем клипа, докато отидем до там, защото е бая дълъг път, около 2 мили леко. И да караме. Почвам. И ето ни отново почти до нашата цел. И сега ще ви кажа каква кола може да е там. Може да е димка без надписи, евентуално може да е туризмо, както преди малко сте с нас. Гледал съм клипове, където може и зенторно да се спалне. Но първия път, може би, ако няма две коли, ще няма нищо вътре. Но за тази цел, ако е така, както е сега в нашия случай, трябва да вземете кола, да се отбележите на картата къде е това място, да си поразкарате и отново да се върнете. И ние с BG Master това ще направим сега и ще спрем клипа за малко. И ще го пуснем когато стигнем отново. И хора, ето ни отново. Почти там сме вече. Отивай, BG Master, подмина го. Не. Дано да има кола, че вече ми писна. Няколко пъти пробвахме. Две коли са, така че трябва да има. BG Master го подгони полицията като пълен, не знам като какво. Да, между другото, ако са две коли, мръднете едната, защото после като излизате пречи. И ако такова, чакай, BG Master, спери малко. И ако гаражът е затворен, значи има кола. И да видим какво ще е са. Пак ли? Зенторно! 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 Това директор ти в гаража! Зенторно, дами и господа! Зенторно! Я чакай да видя нещо. Дами и господа, Зенторно! Колко време го търсим? Дами и господа, половин час го търсим. кълнем се в Бог, майка и баща, че не сме го оставали тук. Това е сигурен начин за Зенторно. И ще спрем клипа да идем да си го оставим в гаража. Дами и господа, това е имаме Адер, туризмо и Зенторно. И ще ви покажем сега нашият гараж. Здравейте отново. Извинете, че този клип е много накъсан, но виждате нашата радост от тази кола, която спечелихме. И както преди малко видяхте, това е нашият гараж. Туризмо, Адер и Зенторно. Виждате, Адер е платинен, туризмото е платинено и новото попълнение. Зенторно Power. И сега с BG Master ще се сменим, защото сме се го оговорили. Той да е на едната локация, където може би ще има евентуална кола, а аз да съм на другата Niki Games. И сега ще се сменим да ви покажа къде е на картата, но понеже трябва да малко да прекъснем клипа да се сменим и да изчакаме, защото не гонят полицайите да свърши гонитбата. И ще пусне пак клипа. Ужас, този клип стана много накъсан, но какво да спре? Айде, ще го спре. И втората локация, където може би ще има евентуална кола, мисля, че беше ето тук. Или тук. Но тук трябва да има един паркинг на няколко етажа. И понеже ме мързи да карам до там, ще ида с хеликоптер. Но понеже не ви се иска да гледате как се мъча с този хеликоптер, я не гони полиция, за това ще спрем клипа. До малко. И ето е втората локация. Посерим малко камерата. Ето къде точно се намира, излъгах, че е там. Ето тук, виждате, на това място. И взех, какво се гониш, бе, имам всичко. Базуки, пистоли. И ето тук на първия етаж би трябвало да се намира колата. Ето на това място. Ето на това, тук. Но, понеже няма, трябва да се разкарате на
малко надалече и после пак да се върнете. Но понеже клипът ще стане много кратък, няма да да спираме и тази част, така че аз ще ида малко по-напред, после ще се върна и ще ми гъкне истината. Но ако не стане, отново пак ще се разкарам, пак ще се върна. Примерно до тук се разкарвате и аз горе-долу помня пътя, само направо. След това ще има част на тази поредица с колите с Тревор или с Майкъл. О, това напуска къв мотор. Подмина го. Чакай малко се разкарам, не? Що така бързо. Това не е глич, нито хак, а просто напъстата, които идват тук някъде по работа, си паркират колите, защото има такива откачени напъстата с богати коли. Ето, например, тази кола. Хубаво. Това е Динкъл. Да, ма по-различна. От оная другата дето. Динката, както виждате, също е много бърза кола. Малко пак ще дойде, може пак да има няколко кола. Се потине на Даши. What? Верно! Направя, вкарвай в гаража, пич. Не. Аре бе, какво ще има? Само слагаш. Ето, дете откраднал Буси. парите на тая. Абе, кома стреляш, бе, задник? Тура на един. За този клип трябва да изтеглим на програмата, де слага пип, пип. Какво се казва? Изрод. Ти кой ще бижа? О, 2000 дарки. Ма трябва да ги върнем на една жена, ама не съм такъв човек. Щом става за пари на GTI и то на Story Mode, което е трудно. С Тревор съм минал, да, ще го запазя, съм минал всички мисии с Майкъл и останаха няколко мисии с Франклин, но не ми се иска да превъртам играта, защото евентуално може да изчезнат всички коли и да почнем наново, което не е Хубаво. не, че не е хубаво, но не ми се иска, защото толкова време съм отделил и такова, но ето пак няма кола. Отивам на майната си Райна, пак се връщам. През кактуса. Каше е кактус, бе. Това беше някой да навър. Това е кактус. Ай на бас, че после като се върнем няма да е кактус. Няма да е кактус, защото ти вече го Не, съкати. човек, това е дърво. Абе, как Как ще? кактус ще расте в град? Много ясно, засаждаш си го и Да, ама в се Саксия. полива веднъж, 3 пъти годишно. Аз у нас примерно имам кактус. Ти знаеш. Що те в Саксия? И това е, и там е Саксия. Ето виждате, Динката стана на консерва. Не на консерва. На смачка на консерва. Да бъдем точни. То дали ще бутне? То дали ще го бутне. Ще естествено. Не. Деда беше минал по средата. И тавана да беше останал на камиона. То ма бута с На камиона? Или на Динката? Ало, селянин. Не, ще подгоним Не, ще полицията. му метна една стики бомба и след клипа ще го взривам. Ти дори няма метна как трябва. И пак няма метна. На другия камион. Ей, камион. селски. Ти се правим шофьор. Тя трябва да е някъде тук стики бомбата. Както знаете, има едно за да бъдеш един мод, който се пуска чрез телефона. Ето сега ще го покажа, но няма да го пуска. Това от контактите, то Action Club. Това е мод за да станеш НПС и имаш неограничен брой амуниции, което е много хубаво. Един път исках да спра влака с около 100 или 200 стики бомби. Нищо не стана, освен че взривих половината релси, но нищо пак и на тях не им стана. Както ще ви кажа, че там може да се правите безсмъртни и да не ви гони полиция никога. За това, що клип малко дълъг ще стане, малко казах. Трябва пак да намеря гаража, защото го изгубих. Беше тук, бе, скутър. И може би ако няма нищо, ще спрем клипа. Той стана много дълъг. Ето виж, че не е кактус.
Както се ви, човек. Това както ще е дърво. Това не е реално. Еми, те растат Сега да с видим. времето и пак няма. Добре, хора. Тази кола беше готина. Това ще се бъде от този клип и до следващия път. Чао.